Отново в Европа, връщаме се в политиката. Днес новия германски президент Йоахим Гаук полага клетва. С огромен интерес германците очакват първата му политическа реч. По тази тема за коментар потърсихме Александър Андреев, ръководител на българската секция на Deutsche Welle. Александър, защо хората в България трябва да се интересуват от Гаук и неговото президентство? Затрябване, не знам, Жени, но мисля, че могат да научат от Гаук доста неща, които са важни за техния собствен български живот. Например, Йоахим Гаук изисква от Германия най-вече две усилия, за които съм сигурен, че и българите биха припознали като най-важни за себе си. Новият президент държи най-вече на справедливостта и правовата държава, на социалната справедливост и социалната правова държава, и нима някой ще отрече, че и за България това са без съмнение най-болезнените теми в момента. И още, Гаук мъмри особено по-младите хора заради това, че нямат никаква представа от историята на Източна Европа по време на Студената война. Тук отново откриваме директни паралели към България, защото лошото самочувствие на българите отчасти се дължи и на това. Сякаш никой не ги забелязва, никой не се сеща за тяхната непосредствена история, за претърпяното по време на съветския режим. Йоахим Гаук тъкмо това и казва. В Европа, казва той, се държа така, сякаш в паметта се е запазила само западно-германската история. Съществува обаче и източно-германска, източноевропейска, аз бих добавил и българска история. Гаук беше много дълго време шеф на службата за архивите на Щази, или иначе казано бившата държавна сигурност на ГДР. Очевидно тази работа е изострила неговата изключителна чувствителност именно към тази мрачна част от историята на така наречения социализъм и към въпроса за свободата. Да, напълно сте права. Той в момента се възмущава, че много млади германци не знаят какво е Щази и не знаят нищо за несвободата в бившата ГДР. Всъщност, именно на Гаук до голяма степен се дължи фактът, че темата за гадния, за отвратителния, ще го нарека, свят на тайните служби, особено в тоталитарните държави, че тази тема така мощно влезе в международния политически дневен ред. На времето участвах заедно с Йоахим Гаук в няколко конференции за досиетата на държавните сигурности. Опознах го и по-отблизо и съм сигурен, че тъкмо неговата харизма, невероятният му ораторски талант, убедителността, в същото време една пасторска напевност, която той има, но и подкожност, а понякога и смразяваща кръвта, праволинейност и последователност, че мисля, че тъкмо тази комбинация от уникални качества допринесе особено много за сравнително успешното преработване на такава мрачна част от историята на Германия, каквато беше ГДР. И пак България е на една ръка разстояние в случая, за съжаление като отрицателен пример. Да, вярно е, че настоящата комисия за досиетата на българската държавна сигурност, комисия, на която Гаук неколкократно е помагал по моя информации, комисията се справя доста добре в София, но има много и да наваксва. Да не говорим, че и в България по-младите хора или не се интересуват от някакви си там комунистически държавни сигурности, или пък в най-добрия случай имат много повърхностни сведения за злините, причинени от ДС, злини, които и до днес, за съжаление, предопределят много от случващото се в страната. Новият германски президент е от бившата източна Германия. Същото е валидно и за канцлера Ангела Меркел. Не е ли това известен парадокс? Случва се само 20 години след обединението. Да, права сте напълно. При обединението едва ли някой можеше да си го представи, но с това изненадите не приключват. Гаук и Меркел са протестанти в една страна, където католическата църква има много силно влияние. Гаук на всичкото отгоре не членува в никаква политическа партия. В много държави по света е почти немислимо да се избере безпартиен или надпартиен президент, при положение, че управляващата партия без никакво усилие може да инсталира свой кандидат. Новият президент, освен това, се застъпва категорично за правата на мигрантите и на пришелците в Германия. Една храбра позиция, която не носи никаква популярност и политически точки никъде в днешна Европа. Фактът, че германците въпреки всичко това много харесват новия си президент, че той беше избран с максимално широк консенсус, доказва едно нещо според мене. Германия страшно се е променила. Помислете си само за още няколко политически лидери в страната. Начало на зелените е Джем Йоздемир, който е от турски произход.
две други ключови фигури, кмет на Берлин и външен министър, се заемат ключови фигури в политическия живот. Това са Клаус Воверайт и Гидо Вестервеле. Също са представители на едно малцинство, което особено в страни като България все още има големи проблеми с общественото мнение. Всичко това и изборът на изключително свободолюбивия Йоахим Гаuk са силни, модерни сигнали, които една разкрепостена и либерална Германия подава към Европа и към света в момента. Благодаря, Александър. Надяваме се, че тези сигнали ще имат резонанс. Благодаря за коментара и до нови срещи.